Идеята за Ком Емине е на Илко и на Дойчин. Те са водили такъв разговор в момент или моменти на, според мен, някакво умопомрачение. Но така или иначе, оттам тръгна тази идея. Аз се присъединих към идеята много скоро след това, но не съм свидетел на тези първи смържаващи мигове. Got a lot tied up inside. Got Jesus on your mind. Аз тогава така не приех много на сериозна идеята, защото предстоеше сезона, аз си мислех за състезания, такива неща и просто така отмина. Но може би месец по-късно паднах на състезание, по-тежко, щупих ключица и трябваше да остана да почивам. И реших, че това е момента за такова нещо. Докато почивам, мога да се занимавам да го планирам. Обадих се на Дойчин, включи се Румен, започнахме да планираме. Постепенно така се събра целият екип от пейсъри, лекари. Този първи опит не беше лишен и от наивност от наша страна. Знаехме, че разполагаме с един доста сериозен резерв за постигане на най-добро време по маршрута. Ние предполагахме, че ще го свалиме под 4 дни. Бяха планирани доста дълги почивки, така богато съоръжени и снабдени пунктове, където прекарвахме на някои места дори часове. И погледнато от днешна гледна точка, това представлява едно изключително разхищение на времето. Почнахме да изоставаме някъде след Антонски превал, там не ни беше добре разчета, малко беше неподготвен пейсър с осветлението и аз някакси не можех да го оставя през нощта сам и там започнах да изоставам, след което пък аз и до сега смятам, че това може би нямаше да се случи, ако не беше забавянето след Антонски. Между Ехо и Козя стена на пътеката срещнахме мечка, която не се притесняваше от нас. В смисъл не избяга, седеш си на пътеката и за мен разумното решение беше ние да отстъпим. Върнахме се на Ехо, като мислех поне, че ще може да починем 2-3 часа, да хапнем. Проблема беше, че беше късно през нощта, хижарите спяха, нямаше какво да ядеме. Подремнахме на пейките и на зазоряване продължихме. Това ни вкара още няколко часа забавяне. После след което по разчетите, къде трябва да ни бъде изнесено осветление, никой не съобрази това осветление да бъде изтеглено спрямо новите часове. И преминайки през Ботев, пък останахме без осветление. Не ни бяха изнесли. И преди Мазалат, някъде преди Пеещите скали, може би, там се стъмни и успяхме да стигнем до Мазалат с телефони, светейки си, ама нямаше как да се спуснем. И останахме и там да нощуваме. Първият път си беше сериозно, обучение за всички, и за мен и за екипа. Изобщо не знаехме, имахме някакъв примерен график, защото аз проучих трасето преди първото преминаване. Минахме го етап по етап, знаехме какви времена да очакваме за моето движение, но всичко останало не беше проиграно. И както се получи, едно забавяне доведе до много други грешки по веригата и още по-големи забавяния. Тогава при този първи опит ние успяхме да финишираме за 90 часа и 29 минути. Това беше в началото на месец август. Казвам го това, защото куриозното е, че само може би 20 дни по-късно Боби успя да си върне рекорда отново с неговия екип и ние се озовахме в позицията, в която трябваше или да се примириме с това нещо, или опита, който имахме и подозрението, че може да сваляме още много от този рекорд, който бяхме реализирали и който Боби тогава успя да подобри. Дали да не тръгнем за втори опит?
Една от основните ни отправни точки за втория опит беше да преминем Ришки проход, който се явяваше костеливия оръг в нашия тактически план по светло. Затова този път изоставихме тръгването в полунощ с идеята да тръгнем в 11 часа сутринта, така че етапите, които бяхме по разчет предварително направили, да ни доведат до Ришки проход по светло и да може да го минеме по светло, тъй като той представлява една изключителна джунгла, в която човек много лесно се губи и много трудно по принцип и на самия път може да си проправя пътеката, за да се движи. При този втори опит мога да кажа, че бяхме променили доста от подхода ни към организирането на пунктовете. Вече имахме дори кинезитерапевти, които се грижаха за възстановяването на Илко. Бяхме променили и някои компоненти в храненето му. Бяхме направили малко повече постове, отколкото предния път. И бяхме намалили до много голяма степен тези почивки, които бяха планирани. Има някои съществени елементи, които обаче ни забавиха по маршрута. Така или иначе, когато на човек му предстои да премине по тази планина 600 км по билото на планината, според мен трябва да се раздели с илюзията, че всичко ще върви по мед и масло. При второто преминаване, там вече твърдо си казахме, сега трябва да ги направим тия 3 денонощия, пък каквото ще да става. Едно е да искаш, а друго е дори да можеш като възможности, както е популярният израз. А какво ще се случи вече при преминаването е съвсем друга работа. На второто всъщност ни спря дъжда. Някъде преди Козичино заваля силен дъжд, силен вятър и започнах да се охлаждам, като мислех, че дигайки темпото и натварването ще мога да си загрея тялото. Но следствие на умората, все пак 2 денонощия, над 2 денонощия, непрекъснато натоварване, колкото я се напъвах, пулсът оставаше нисък и не можех да се затопля. Бях само с една ветровка и тя като се залепи на голата кожа, доста мръзнах и започнах и да хипотермясвам. Свързахме с екипа, с Румен и в Козичино спряхме в една кръчма, постоплих се, преоблякох се. Пак тръгнахме, не знаехме какво ни чака след Козичино. Оказа се, че между Козичино и Дюлински е най-лепкавата кал, може би, която съм виждал. Това няма да го забравя. И като почнаха там тия дъждове, стана ясно, че финалът ще е изключително труден. Не съм го споделял, но на съзнанието ми постоянно се въртяха думите на Кирил, на Кирчо Дизела, че това трасе е невъзможно за минаване в края му при дъжд. Защото има една особена лепкава такава глина, от която отърване няма. Просто затъваш и каквото носиш по себе си, дори и чорапите ще остане в глината. А си представи какво е и да кажеш велосипед. Беше нечовешки да се кара колелото, валяйки се в тази слама и в тази кал, в този дъжд. Едва му успя да стигне до Дюлински проход, където мога да спомена, че повече от 20 минути къртихме кал от велосипеда, за да го приведеме в техническа годност, за да може да се движи отново. И в един момент точката, гледайки на екран как се движи Илко, спря. Оставих колелото, поседях, помислих и бях готов да прекратя, нали? Видях, че пак не става под 3 дена. Ние се борихме за тия 3 дена, не за рекорд на всяка цена. Но поговорих с Дойчин по телефона и решихме все пак да продължим, че поне ще свалиме рекорда, нали? Ако не под 3 дни. Беше ясно, че имаме шанс. И така, прибутвайки, продължихме. Свалихме рекорда, но пак не слезе под 3 дни. Някаква, може би, тежка орисия имаше върху нас във връзка с Ком Емине, защото само няколко дни, може би седмица или 10 дни по-късно, Борислав Йорданов отново направи опит и отново си върна притежанието на рекорда. И това нещо се случи в последната хубава събота и неделя, след което започнаха едни много продължителни валежи от дъжд и така цялата есен, както очаквахме, скоро и заваля дори и сняг по високите части на планината. И ние се наложи да изчакаме цяла зима и цяла пролет, докато имаме отново шанс да се върнем на Ком Емине.
И така през следващата година, 2018, ние се изправихме на връх Ком за своя трети опит за подобряване на рекорд. Планирахме старта в 11 часа сутринта, пуснахме Илко сам с един джип, който да го изкачи до точката на тръгване и по пътя този джип за зла беда закъсва в една огромна яма с скал. И Илко, тръгнал да прави рекорд на Ком Емине, се наложи да бута джип и да го вадат заедно с шофьора преди старта. Това наложи забавяне на планирания ни старт с няколко часа. Ние отново се целехме в така заветния ришки проход да попаднем в светлата част на деня. Наистина бяхме така с ясното съзнание, че там е ключа за рекорда. Ако там успеем да минем бързо, то шанса ни да разполагаме с най-добрите условия за това са налични. Преразгледахме отново всичките ни етапи, които са контролни етапи. Някои попроменихме, оптимизирахме. Изключително минимизирахме присъстващите, т.е. момчетата, които се движат с Илко. Този път решихме да имаме немалко етапи, в които той да е сам, просто защото е бърз. Това разхищение и това понятие нощувка и сън беше изключено от целия тактически план и впечатляващото беше, че Илко успя да го покрие точно по този начин. Нещо повече, след връх Ботев, когато започна да се натрупва и умора, Илко започна да намалява драстично всички планирани почивки, които бяха с продължителност между 30 и 45 минути най-много. Реално той измина това трасе от връх Ком до нос Емине с една почивка от 45 минути на Шипка и 20 минути на село Дъскотна. Беше феноменално да гледаш как човек просто не спира 70 часа да извършва тежка физическа работа на голяма надморска височина, в тежки условия, в условия, които са много по-лоши от всичките ни предишни опити. Паднали дървета, доста скални участъци, големи локви, което много бавеше и за да компенсираме това бавене се натварвах повече физически, трупах повече умора, но въпреки това поддържахме времето. Ако бяха добри условията, щеше да е много по-добро времето като преминаване. Защото този път, целта, която ние си поставихме, това наистина се казва за първи път, беше около 65 часа. Това е цел, която смятам, че е постижима за Илко. Напълно. Цялата физиология му го доказва. И всъщност ние се движихме в този интервал, в този график. Но видяхме, че този график е приключено, т.е. практически още преди интересни технични участъци, каквито са Добрила Ботев, ние сме с 3 часа след този график. И честно казано, там остана единствено вече стремежа да сме все пак с време, което да е по-добро от времето, което направи Боби. И там по-скоро за графика беше успеем ли, примерно да е под 70 часа, да е под тази на друга психологична граница. Подобрихме естествено времето на Боби, това не го намирам за голямото ни предизвикателство, но се провалихме с 4 минути. Цялото трасе го минахме за 70 часа и 4 минути. Дали сме затворили страницата с третия опит, не мисля. Не мисля, защото дори и в нас съществува подозрението, че с възможностите, които имаме и с опита, който имаме по маршрута, имаме шанса да го свалиме, може би, с около 3 часа. Чисто от статистиката на предните преминавания във време на движение, като изключим грешките, мисля, че спокойно могат да се свалят 4-5 часа. Това, разбира се, може да стане в едни прекрасни, идеални, перфектни условия, в които ти трябва да разчиташ, че нищо няма да се случи с теб, с велосипеда и че всичко ще бъде като една прекрасна приказка. А да поддържаш тази илюзия в планина, която е с продължителност на дистанцията 600 км в този сложен релеф, е нещо изключително наивно. Считам, че този рекорд настигна своята зона на насищане и вероятно следващите опити биха могли да го подобрят, но не с много.
Това, на което ще се възхищаваме за бъдеще, е стила, в който ще се изминава това трасе. Нещо? Окей. Карах едно колело от 7000 лева, обаче пак трябва да се върти малко, където си е друго. Ама тук има черни пътища, които не... Черния път го тръгнахме, минахме и се отказваме. Повече няма го минаваме. Това офродиджеството не е лесно. Колкото ти е по-скъп и по-хубав джипа, толкова по-голема кал те вадат. Толкова по-голям трактор идвал. Да. Усмихни се. Не. Казват, че като се усмихнеш, даже да не ти е хубаво. Не, аз мисля. Мисли. Добре. Компактно чипчик. Това е рекорд за едни месеца. Не бих казал, че това вече малко е и на мен ми идва повече. Оня ден си мислех, има хора, които през живота си никога не го минават в рамките на един месец, 2 пъти. Аз да ти кажа, преди 2 месеца, докато го разучах, си виках, има хора, дето повтарят през годините, нали, 2-3 пъти, как им се повтаря. Ами желание. Ама не вярвам, че ще го повторя за... Казвам го пак на всеослушание. Значи следващия проект е следния. Виж колко добре звучи. Ком, 2 точки. До Емона и назад. За 7 дена.